Господин Каменов, елате да поговорим, викам, ако обичате. Говори се с нормални хора. Аз съм абсолютно нормален. Вие, ако не сте нормален, вече е ваш проблем. Не ви ли срам да направите? Никой не съм нападал. Не дай да изместваш проблема. Вместо като мъж да се извиниш за това, което си направи. Добре, аз ще се извиня, ако жена ти са... Извинявай, ето да го снимаме пред камерата. Така разговорът не се Дайте да го снимаме пред камерата да се извина. Не, извинението ще бъде в съда. Добре, и там ще се извина. Каквото каже съдията, така. това. Добре. Докато не се произнесе съда. Съдията, ама за какво за какво да се произнесе съдията? Че съм протестирал срещу вас ли? Едно е да протестираш, друго Вие сте кмет и сте публична личност и мога да протестираме колкото искаме. Точно така. Всеки има право да протестира. Точно така. Но да обижда. Кой съм обиждал? Съпругата ми. Има и видеозапис. Добре. За заплахите и за обидите, които са дадени в прокуратурата и съда. Абе, охраната не ме бута и няма нищо да му направя спокойно. Така, когато обиждаш, така. заплашваш и му осъзнаваш отговорността си. Никой не съм обиждал. Не отмествай темата. Значи протеста беше насочен срещу теб. За тебчета не е имало тогава в този момент, аз не го знам това. Не правя никакви аналогии. Не правя никакви аналогии. Искам да кажа сега, защо... Слушай сега. Добре. Които се вижда как обиждаш, заплашваш и призоваваш да се обръщат коли, да се хвърлят точно така. Само че аз не съм призвал нещо си в грешка. Така. Айде сега да кажеш защо лъжиш пред камерите, че съм някакъв случайен служител от БКС-то изгонен така, защо не съм си гледал работата, някаква шматка съм бил, нали? И съм бил изгонен така. Защо не казваш истината? Кажи истината, защо бех изгонен от БКС-то? Със сигурност ще тискат. Кажи истината, защото разкрих една схема на общината с една програма по заетост и ти ме уволни тогава, заради тази работа. Публикувахме го в Bull News, Bull News не иска да го публикува и го скри. Само и само да те прикрие тебе. Добре бе, ще идем на съд без човек, спокойно бе. Дай като хора да се разберем, стига с този съд ме плаши. Ти си кмет и тук ще стоиш примерно пред мен, аз съм ти работодател на тебе, ще ми даваш отговорност, ще ми даваш обяснение. Който заплашва жени и деца. Не съм, казах ти, не измествай темата. Не измествай темата. Протеста беше насочен срещу теб. Ти същия като Бойко Борисов. Имитираш го едно към едно. Едно към едно го имитираш. Разбрахме го това. Някъде жени и деца да се разправяш с тях. Нали, ела сега тук да ми кажеш защо ме изгони ти от БКС-то неправомерно. Ето вижте как ме бутат сега охраните тук. Еми добре, защо ми не давате да влезна да говоря с него? Няма как да влезете. Няма как да влезе. Защо да няма как да влезе? Аз съм гражданин. Та община да не е ваша. Господин Каменов разговаря. Какво разговаря? През цялото време едно и също изречение повтаря. Какво разговаря с мене? Вие коя сте да го защитавате? Това е положението в община Враца.